ти си първият човек, който следа във Фейсбук от много години. Обаче, аз не че съм много запознат с тези истории, Инстаграм не е ли по-популярно след по-младото поколение в момента? В момента да, последните 3-4 години, да кажем така, да, е грамат. Нали? Да, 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 много ясно. В смисъл, дори и тук Мичел Салгадо, ние сме приятели, той беше голям фен на Фейсбука и на Твитър, да. И скоро стартира Инстаграма, понеже тук в Дубай и скоро. Да, да, да. И аз съм същия. И много ми хареса, много добре направено. В смисъл, да, да. И някак си съжалявам, че по-рано не съм се задействал, защото виждам как доста хора, които са от повече време, нали, по този начин имаш повече последователи, предполагам, ако си от по-дълго, да, време. И аз го открих, кога го открих, скоро беше пак. Да, скоро. Все едно съм открил телефона. Бъде работа. Но е, наистина правим впечатление, че по-малото поколение повече разчитат на Инстаграм, отколкото на Фейсбук вече. Да. Въпреки, че те са, нали... Ми самия интерфейс е по-лесен някакси, да, да, да кликаш, да, снимките, да, да ги гледаш. Абсолютно. Фейсбук е малко по-така. Въпреки, че то Инстаграм всъщност принадлежи на Фейсбук. Да, те го купиха преди 2-3 години. Го купиха. И се опитат да ги интегрират и така. Абсолютно, много ми е интересно. Но... Да. И гледам да... Както се казва, да, да си активен ли, да си там да постваш. Да, да, да. Такъв свят живеем вече. Да, да, трябва постоянно. Тук ако не постнеш, малко хора да се чудат. Какво става? Той да не умря нещо. Какво стана с него? Абсолютно е така. И аз се старая, колкото имам възможност. Надесвам. Те даже децата ми, по-голямата, знае кой е Инстаграм. Викам, как знаеш кой е Инстаграм, бе? Да. И те явно в училище си говорят и се знае всичко вече. И аз мога да се пробвам, малко ми е странно, то човек, който отскоро в това му се струва странно това нещо, разбираш? Някак си да седиш и да се снимаш и да говориш. Facebook Live, твоите бяха много хубави през тези години. Ами да, но въпреки всичко, пак ми на мен раз, говоря за мене си, че ми се струва странно, защото някакси на момента даже глупо викам, сега гледай сега, какъв свят живеем, седиш, снимаш се сам, да, и говориш. Говориш, да, и то някакво не са, нали, хората гледат. Да. И в къв свят живеем. Да. Направо, ама какво направим, трябва да се адаптираме. Той във футбола също. Ако не се адаптираш с промените, които настъпват, ще си изостанеш назад и никой няма ти обръща внимание повече. Получи се добре, запознахме се така и сме от един край, както се, да, казва. Аз Гърция беше също много хубаво на мен. Там близо до София, с колата си ходех, да, на границата си минаваш, морето там на Солон. Но гърците са много такива пешенат, много, да, да, лудница, да, лудница. Фанатикс, фанатикс. Но си подкрепя с Боре, сега не знам ти следиш, дали следиш изобщо, примерно те Паук сега, нали имаха проблеми там с феновете и президента, да, който влезна с пистолета тук на колана, пък ги наказаха, което беше много кофти. Фенаек, ама Палк ми хареса, аз съм от този район, така или иначе. Но аз като малък напуснах, 17-18 годишен, аз напуснах Гърция. И така, за по-добро, идва момента, трябва да решиш, или ще учиш, или ще играеш, да, футбол, да, или съответен спорт. Нормално. И да, иначе можеше са втора дивизия да си цъкам там, ама какво? Ай, не знам, по-добре. Така като се гледаш, по-добър избор ли си набрал сега? И по-добър. Сега 3-4 години в началото в Дубай съм се мъчил така, особено моите хора не им дават шанс тук. Сериозно? Еми да, аз независимо какви дипломи имаш, колко си нахъсен, края на края ще ли чужденец такова, нали, ако не си англичан или нещо такова, смисъл трудно. Да. Но пък ето в крайна сметка. Е да, вече 2 години.